радиото, което можеш и да виждаш. Радио Бинар.
вечер, вие сте с Субфактор, както всеки път по това време на седмицата. Вече имаме календар, субфакторски календар, който обозначава всяка неделя от годината. Така че днес е ден първи според субфакторианския календар. Да, днес според субфакторианския календар, също така днес е и специален ден за нас, защото е юбилейно 50-то предаване. Когато станах 50, чак не мога да им хвана връзката. Вече имаме история на предаването. Сега само говорим за история, как музиката това била преди години. Сега вече може да кажем и предаването. Спомнеш си предаването в началото, колко да беше? Да, да. Времето ще лети, само правителството остава. Гостът ни днес? Гостът ни днес? Ще разберете за малко кой е гост. Аз искам да ви върна... Извинявай, че те прекъсвам. Да. Все пак да обявя парчетата, с които започнахме. Това беше Devil Fish. EP от далечната 99-та година. Life in Stockholm се казва EP-то. Ние чухме първото и второто парче от плочата, които са просто... Аз ги поне възприемам, че са свързани тия парчета. Не знам дали това си е някаква моя... Не мисля... Да, правилно. 99-та година. Ти знаеш, че моето парче е от 2009-та, така че 10 години напред. Днеска само на кръгли числа, 50-то предаване. 10 години по-късно. Абсолютно. Весе, парчето е клипчето, за което постави на твой компютър. Да знаеш. И това е DJ Koze. Ама трябва да кажеш да пусне клипа, защото тя говори по телефона. Става дума за DJ Koze, за едно парче Blumen der Nacht, което означава цвете, нощно цвете. Нощно цвете. Thank you.
Да. Ивайло, добре дошъл в нашето предаване. Здравейте, мерси за поканата много. Добре. Чуваме се. Чуваме се, само ако можем. Ако ме преза за феднеш в кадър. И с микрофон. И с микрофон, да. Аз направо ще питам въпроса, който мен много живо ме интересува. Какво не ти харесва в България, че заминаваш? Значи аз не съм по-ново да заминавам някъде, просто така стеха обстоятелствата. Всъщност българските места, където кандидатствах за работа, не ми обърнаха внимание. Всъщност позната картинка. В IT-сферата предполагам много хора са така, че ако имат някакъв опит и знания и се потърсят работа, е много по-вероятно да ги уважат и да му обърнат внимание от някъде от чужбина, отколкото тук от България. В IT-сферата? Да. В IT-сферата мисля, че тук единственото високо платена работа е само в тази сфера. Ами да, така е, но... И тук доста е търсено също така. Абсолютно, много е търсено, но дори и тук нещата, ако говорим за международни фирми, идват тук да го правят за малко пари. Еми да. Знаят, че тук стандарта 10 пъти по-не искаш, паш 10 пъти по-малки заплати. Но това са теми на тежки. Така че аз не съм решавал да напусна България, даже съм от хората, които предпочитат да останат и да правим това място малко по-готино за всички нас. Ако можем. Ако все пак някак се слушам гласовете. Не съм напуснал и... За информация на нашите слушатели, просто започнахме с този въпрос, защото ти предстои пътуване и ние затова решихме да избързаме твоето гостуване, докато все още си на българска земя. За тези, които са разбрали, на гост ни е Ивайло Милков. Ивай, мое творческия, диджейския псевдоним, така казано, на български. От кога съществува Ивай? От днес, както ви го казвате, аз никога не съм имал някакъв псевдоним, с който съм пускал, който се държал, като цяло не се възприемам като диджей, който е това понятие, в което ние разбираме диджеите. Така ми, че съм повече любител и малко тая публичната изява и името, и псевдонимите и така нататък. През годините изобщо не са имали някакво... Но все пак си купуваш винили. Ми да, но то това е пак е някакво хоби, то тези винили са просто музика, тя не е, как да кажа, смисъл... Не е кейс? Не е, това, не е кейс, да, за един диджей, който пътува и слуша музика, която иска да пусне на другите хора. Да, ти харесваш да... и надявам се ние ще я харесаме. Абсолютно, се надявам да ви хареса, да. Както и нашите слушатели, цяло... разбира се, най-вече. Слушам и предпочитам да слушам някакви по-нестандартни странни неща. Като например? Ми, като например, какво? Как да ви кажем? Ще го чуем. Добре. Да, ще го чуем. Това ще се чуем. Добре, в кейса, който всъщност не е кейс, имаш парчета от кои години, от коя до коя година? Беше значи, да си на ръба на вълната или на гребена на вълната? Като си говорихме за 99-та, най-старото от 99-та оригинал, усещане. Jasper Dalbach, What is the Time, Mr. Templar. Разбира се. Това е едно от любимите ми неща в кейс. Аз мисля, че го видях в плочите също, в моите плочи и... Аз не мога да се сета... Си мислих да го донеса за класика в жанра. Като чуваш да се сета с топлата. Като най-новите са... Сега, аз мисля, са актуални. Просто на месец. Така че... Ще стрима да бъде актуален. Но общо взето си в нашия стил. Еми, техно, тех хаус. Абсолютно, да. Хаус някой да си помисли, че ще пускаш дръмен бейс, не за друг. Не, дръмен бейс няма да има тази вечер. Добре, как съжителстват стари нови парчета? Как съжителстват стари нови парчета? В инсет. Да, старите са малко по-бързичките, са на 140 BPM, новите 126 средно. Но ми тези доста трудно съжителстват в един сет, но има доста парчета, които като им се върне темпото и могат да звучат малко по-хаус, доста по-актуални се получават, да. Пък не говорим само с някакви 140 BPM-ови парчета. Jack Mills парчетата, върнато темпо също могат да участват като елемент в някакъв сет и дори говорим за
някои от старите, които са... Само може би не The Bells, само защото малко по... Ми не The Bells. Banging, banging. Аз защото съм голям почитател на тези старите неща, на тази серия Purple Pulse Maker, първите неща. Са имали някакви готини за актуален сет. Да, пак ми напомни, като казахме забавеното, че имаше такава малва, нали, такива градски легенди. За първото гостуване на Карл Кокс, което беше в Зимния дворец, че той си бил забравил плочите с... какво беше? С техното и взел халса и го забърза и го пускал с едно техно. Не знам колко е било вярно това. Аз нямам представа. Любими места, откъдето пазаруваш или откъдето си поръчваш плочите, любими места за музика, може да са интернет, може да са физически в този свят, особено в физическият свят. Вече определено са в сферата на уеба, но цяло различните магазини очевидно работят с различни дистрибутори и се срещат еднотипни неща, така че обичам да проверявам различни места, примерно холандските сайтове, които клоун и така нататък, те са доста развити в момента в цялата индустрия. Музиката, която се среща в техните магазини, няма в Dex, примерно, или в Hardwax. Не говоря, че Hardwax има неща, които никой друг не ги продава в самия магазин в Hardwax. Щастие да го посети на живо, дори там има неща, които не се продават в уебсайта на Hardwax. Няма погледнато, има ги само в магазина и трябва да отидеш в магазина, ги чуеш там и само там да ги намериш. Така че колкото повече различни места се докоснеш, толкова по-добре. Къде се намира магазин, извинявай? В Берлин. В Берлин в един безистен се влиза и там на втория етаж. На последния етаж да. На сграда. Да, сещам се, едно като хале. Да, интересно място в източната част. Да, да. То в Discogs.org също има такъв аукцион, защото все пак е база данни за всички, цялата музика. Да, там доста съм използвал. Аз там съм търсил, примерно Prodigy. Последен път сега ще изпоръчвам една плоча на Prodigy целия албум. Сигурно има чисто ново копие. Да, примерно пише или е чисто ново, или е съвсем малко. То си пише състоянието. Обратна връзка, не така. Там вижда този, който го продава, какви са му фидбеците. Нещо като eBay, обаче за плоча. Аз така много ми хареса този сайт, защото хем ти дава информация за всички. И пита хем. Там е единственото място, което може да си вземеш нещо, което вече не е в актуално да. Магазините. Това е един вид такъв световен аукцион за по-участка си. Да, и за CD. Това е така, това е така. Ами сега ще помоля да пуснеш тази плоча, първото парче, точно тази страна. Тази, на 33, да, тази плоча е 8 евро на цяло в Discogs. Да го чуем.
Случат си аналогови неща понякога, да. В днешния отвратителен дигитален свят. Казвам отвратителен, защото цифровизацията е накарала хората да не оценяват музиката толкова, колкото се оценявали едно време. Това поручване го четах преди известно време. И наистина е така, защото аз по себе си, ако съда, просто... А, парчето беше на Wasserman, парчето се казва Вие, лейбъл е в Профан. И беше от Плоч. Профан. Ивайло, докато си говорим, ще помоля да сложиш тази плоча и след това да заредиш А2 от следващата. Той от сега се упражнява. Или ако искаш да пуснем твоето парче от там, после. Ми, той има едно парче, тук аз съм подбрал, което наистина вчера ме накарам. Добре, айде ще си имаме. Чувствам, като го слушах. От тази? Да, но добре, може да си говорим през това време. Аз исках да те питам за любим артист, който не само, може би, може да не е продуцент, може да е диджей, когато го следиш, какви неща пуска, някакви чартове, евентуално ако има, или негови изяви. Има ли такъв? Не, няма такъв. Не съм се фокусирал върху никаква личност или лейбъл. Това са много, как да кажа, преходни неща, да кажем, се появява някакъв лейбъл, където група от хора се събират, правят определена музика, проектът приключва, тези хора повече не се събират на едно място, така музика повече не се случва и имената ги няма. Има едно, имена, които идват и си отиват и като цяло стават по-известните имена, които в чартовете се въртят парцали, които стигат до на всички ушите и си мисля, че по-интересните неща се случват малко на по-дълбоко ниво. Не, разбира се, но и в чартовете има качествени неща. Има, разбира се, качествени неща, но в чартовете са по-известните неща, където артистът ще търси някаква публичност и той с този чарт се опитва, нали, да спечели колкото се може повече публика. Затова
не се асоциирам с никакви диджеи и така нататък. А може този чарт да е маркетинг на някой онлайн магазин. Сега гледах, Beatport са изкарали някаква класация за 50-те най-хубави парчета от миналата година. Представам си. Просто да, като слушаш парчетата, виждаш как са опитали да си буснат, да увеличат продажбите на определени заглавия и артисти. Някой... Да, изкомерциализира, да, сори, да, изкомерциализира електронната музика, не като преди. То трябва да се хранят хората, гладни са. Артисти, български артисти, които следиш техните изяви? Които правят електронна музика? Могат и да правят, могат и да просто да пускат и да ти харесва. Не, само King, той е фокус на нашето внимание. И други изпълнители в момента, които правят електронна музика и правят нещо подобно, са хората, които се въртат около атмосферика, крюто. Аз може би единствените хора, които в момента допринасят нещо за някаква електронна музика в България. С партията в 414 единствените и... малко пресилено. Да, аз мисля, не единствените, може казвам единствените, защото може би това, което аз слушам, мога да го намеря само на Атмосферик фестивал или примерно някой от тяхно партия в 414. Защото все пак се случат и други по-големи партията. Да, да, и други неща, да. Които няма как да ги пренебрем, защото е си двигател на сцената. Така е, да, но те са доста едитивни. За съжаление, но аз смятам, че организаторите го правят това, защото ги е страх да рискуват с име, което не е толкова известно в България, защото няма да дойдат хора. Няма да, това е моя теория, да, не знам да е. Абсолютно е така, няма да дойдат хора. Лови хората просто тук са свикнали на само някакви... Не, че са лоши тия диджей, които казвам, но така е, да. Интересно ми било да чуем и други, които само ги гледаме на видеоклипове. Еми точно това е, точно аз точно за това говоря, че малко организации хора се занимават, като карат някакви изпълнители от... По-скоро се осмеляват, така да го кажем. Освен музика, и разбрахме, че се занимаваш с IT, нещо друго правиш в свободно време, в свободното си време? Някакво хоби, зимно хоби сега, за което да те яд? Зимно хоби не, цяло напоследък, последното ми хоби е слаклайн и ходим на въже. Но долу има ли пропаст 400 метра? Идеята е това лято да ходим на въже над пропаст 400 метра или вода или река, както дойде. Започваме ли с пустотърцата? Доста интересно преживяване. Осигурени си? Ами ако ще се прави високо, ще се прави сигуровка за сигурността. Трудно ли? Трудно е, но се учиш бързо и някак се учиш на подсъзнателно ниво. Тялото се учи заедно с теб. Докато ти съзнателно учи движението, така и тялото ти се учи на баланс и се получава нещо много интересно. А как се учиш да изключваш инстинкта си за самосъхранение, когато си на високо? Или още не си бил на високо? Ами не съм бил на високо, доста ме е страх от високото, както предполагам всички. Има хора, и то като си на високо и се получава едно изтръпване в коленете. Стъпеняване. Интересно да ми изтръпнат коленете, примерно, ако съм на въжето, да би ми кажа. Но то със сигуровка не би трябвало да има опасност, но... Колко е широко въжето? 2 см и половина са широките. 2 см и половина? Да. Да. Някаква... Има ли различни техники или школи за ходене по въже? Еми, имат много различни дисциплини, някои хора се стремат да ходят на високо, това нещо, което се нарича хайлайн, да оправят някакви абсурдни места да ходят на въже, само да преборят някакви страхове. Докато има и други дисциплини, където хората просто скачат и правят възможни форми, то вече по-скоро прилича някаква акробатика на въже или нещо е такова, което иска още повече опит и това трябва да си отдаден на 100%. Нинджа. Имал ли си фейлове с падане по лице, въже между... Ами по лице не, но се пада, да, разбира се. Не е страшно, но се пада. Има ли стари въже... Не знам, не са въже играчи, ама... Има ли на възраст хора, които го правят това нещо? Няма. Не оцеляват? Ами може би не оцеляват, да. Знам, сред младите се среща. Аз по-големи не съм виждал, но на хората им е интересно. Килограмите помагат, не? Не мога да кажа, защото нямам база за сравнение. Мога да кажа само за моите килограми, че
се получава окей. Добре, виждал ли си едър? Не. Значи килограми? Той едър акробат май няма. Не, аз просто си представям, ако аз кача на такова въже, как борщата ще се върне. Сега, чак толкова не си на дебел. Те въжете имат данни килограми. Въжете ще дама дървета. Да. Да чуваме Свенвет или да чуваме почта? Ми, не знам, Свенвет трябва да го чуем, защото прочето е много яко. Да чуем Свенвет. Свенвет от Six in the Mix. Това е едно миксирано CD, което събира всичките миксове, за които говорих, когато беше предаването с Свенвет. Ако не сте го гледали, може да го изгледате в архива на Радио Бинар. Го има. Прочето се казва Sound Control Your Mind, но не е оригинал, който е от албума Fusion. Ремикс на Track and Feel. Track and Feel е дит, се каза, и много яко. Има жесток бас, ниски частоти. Ако имате качествена уредба, усилете, ще си направите кефа. Сега да го чуем.
Защо днес предаването ни е една голяма класика в жанра, само класически яки парчета слушаме. Ага, хората, които ни хейтват и казват, че нямаме тонове, ето ви трите тона от парчето. Ох, боже, боже. Не, просто... Чакай, аз трябва да си излея душата относно тази анкета, която се опитах да пусна. Да, Петър е разочарован. Ако се чудете, да, ако се чудите, защо протестите нямат никаква успеваемост, защо сцената е толкова лоша, ми... След като се опитахме да ви дадем флайер и никой не респондна... Флайер с подпис на Свен, бе. И никой не респондна, не бри, да са такива мързеливци, какво очаквате да се случи? Само, беше... Какво очаквате да се случи? Вечерна храна, неделната храна. Може би трябва да направим рубрика неделна храна и да храним това, което за хранитба през седмицата. Ивайло, ти взял ли си живота в ръце? Активен ли си по форуми? Това ли обичава си за живота в ръце? По-скоро съм активен на четене, но не обичам много да пиша, защото в българските форуми да пишеш е нещо страшно и като цяло съм изненадан как хората се самоизяждат и се избиват. Злобен народ ли сме? Ми нещо не се разбираме. Забили сме сама един към друг. Аз съм останал с впечатлението, че няма как да кажеш нещо и... Да. Не говоря за друго мнение, ми направо да те почнат с... Просто защото имам, според мен има много хора, които нямат социални контакти и това е единствения начин и... да се изяват някъде. Да, може би. Това не е градивно и по-хубаво да четеш и да се учиш, отколкото да ходиш да си изразяваш мнението. Не, то мнението няма лошо си го кажеш, стига да е градивно и да има смисъл, не просто да хейтиш, защото трябва да хейтиш. А защо трябва да им даваш на готово информация? Е, това ще е твой, ако искаш, да, никой не те кара на сила. Точно, аз на място, на... мисля като Ивайл. Има книги да си ги четеш. Да, абсолютно, да. Няма смисъл да... Това е последното интересно нещо, което хвана, прочете, направи ти впечатление. Може да е художествена литература, всичко може. Ми... Последното нещо, което ми четох, беше едно проучване на тема ми съзнанието, медитацията и как те пряко влияят върху действието на организма на клетъчно ниво и на факт на това, че как да го формулирам. Статията беше свързана с това, че различните настроения и различните емоции създават различни ензими, които си хормони, които се изливат ли в кръвта, минават през кръвния поток. Да, то мозъка контролира всичко така. И този кръвен поток оформя ДНК-то на организма. Реално погледнато, ако определен... Тук съм сигурен, че много хора няма да бъдат съгласни с теб. Да, това е някаква статия, която четох, не знам то колко е достоверено, но това беше последното нещо, което беше интересно, защото... Защото ДНК-то, ако се променяше толкова лесно, нямаше да сме оцелели като вид за толкова милиони години. Възможно, или там хиляди, за когато си съществуват хората. Е, да, но и нямаше да се адаптираме. Е, да, но знаеш, че еволюцията става много бавно. Макар че адаптацията едва ли е част от ДНК-то, промяна в ДНК-то. Всичко е част от промяна в ДНК-то. ДНК-то е описание на околната ни среда. Аз съм просто библиотекар, не разбирам нищо. Аз също не разбирам, така, представам се. Казва медитация, медитираш? Ми пробвал съм се, но по-скоро не. Добре, като чуеш едно такова парче, с кога при малко не може да те доведе. Мен, това парче специално вчера ме доведе до състояние на медитация, като си бях вкъщи. Сега не, но просто мозъка явно в различни ситуации. Да, то се случва естествено в нашите глави. С йога занимава ли се? Един път при живота съм правил един път йога, след това спах много и повече йога не съм правил през живота си. Някой да не те избазикал, че йогата се прави в фитнес. В фитнеса там си тежести. Ми не беше с тежести, но беше доста по-уморително от случай, в който съм ходил на фитнес и съм се занимавал с тежести и мисля, че йогата ме изцеди в пъти повече и всеки би бил така. Супер. Аз между другото мисля да се занимавам. Ако йогата... Ако се занимавам толкова сериозно с йога, колкото с танци, по-точно ако ми излезне пряко, да, той ще ми излезне пряко. Как при танците? При танците бях дървото. Приятели си. Мега дървото. Еми, той аз съм сигурен, явно имаш моята гъвкавност, защото може би на мен щеше да ми е такъв пряко. Сирено от егенето, което се остава същото, но годините се променят.
Чакай да питам Веселин. Извинявай, че малко ще изключа. Тоест, за секунд, ти можеш да се включиш в разговора, но Веселин утре ще стане по-стар. О, ужас, защо ми напомни? Имаш ли пред рождена депресия? Ми имах, моята рождена депресия се получава към края на годината. Не знам защо. Но не знам дали е свързан с рождения ден или просто с това, че ги правиш равносметка за една изминалата година. Но всеки човек има. Аз в момента няма, защото вече не ми пука. На друго ниво съм. Как се виждаш след 10 години? Къде се виждаш след 10 години? Не гледам толкова надалече. Няма смисъл. Дори планове обичам да си правя. След 5 години... Не, пак е много далече. Две години. Предположение. След 2 години, евентуално се надявам да съм там, където съм се запътил и нещата да се случат по по-добрия начин, защото всичко 50-50. Някой път изкараме късмет, друг път не. Обичаш ли чешка бира? Еми, сега ще бъда длъжен да я се обичам, но... А чехкини? Пия българска бира и докато съм тук ще пия българска бира. Като ти е в Чехия ще ми пия чешката бира. Предполагам, ще ми хареса, защото се чувам, че е много хубава. И за чехкини съм чувал същата работа. Аз съм чувал слухове, но тези слуховете, особено за жените, са много плаващи понятия. Партията, фестивали там, да си се набелязвал? Ами, видях, че правят някакъв Psychedelic Trance фестивал няколко дни. Psychedelic Trance? Да. Това е стил, който в момента е мъртъв. В смисъл мъртъв жив стил, аз така го определям. Като латински език. Да. Не, стил изобщо не е мъртъв, има много хора, които слушат по света и го поддържат жив. Да. В България не. В България пак има почитатели, но има, разбира се. Аз също съм един от почитателите, но не мога да кажа, че съм. Аз дори си мисля, че в България почитателите вече са малко по-възрастни, защото той транс тук беше преди доста годинки, те хората. Това беше вмятване, че утре има рожден ден и става на еди колко си. Последното парче преди той започне, ще бъде моя подарък за теб. Мога и усмивка по радиото. Между това е единството радио, по което можем да ви поздравяваме с усмивка по радиото. Имаш ли нещо да кажеш? Ако има кой да ни слуша, на слушателите, нещо да им кажеш за последно така. Искам да кажа само за темата за протестите, че хората тук си тръгват, но пробата не е приключила и се надявам, че никой не започва да си мисли, че сме да се губили и така нататък. Брак се не види, това е проблема. Като в турското росло, тая революцията идея от Румъния, сега румънските комити ще дадат. Добре. Ами, това беше всичко от нас. Аз искам да завърша с мотото на една чешка компания за химически туалетни. Айде, кажи си го това, искам да сложа като точка. Ми, аз исках да кажа, че това ни беше 50-тото юбилейно предаване. Надявам се още 50 по толкова да имаме. А мотото на тая чешка компания е ваше ховна, наша радост.
We'll be right back.
Thank you.
Българското национално радио в ерата на новите технологии.